Завръщането на Васил Божков в ЦСКА. Все по-вероятно. Очаква се бившият собственик на червените отново да поеме клуба, но не е ясна формулата, по която това ще се случи отново. Днес беше и дългоочакваната среща между Божков и фенове на отбора. Антон Манолов разказва сега какво се случи. Добър вечер, Антоне. Добър вечер. На този етап въпросите изглеждат доста повече от отговорите, които можем да дадем. Тъмните облаци, които са надвиснали тук над стадион Българска армия, като че ли доста добре описват ситуацията в клуба. Срещата днес между Васил Божков и фенове на ЦСКА продължи малко повече от 3 часа. На нея присъстваха привърженици от различните фен фракции и също така председателя на сдружение ЦСКА за винаги. Тяхната декларация след събирането в фирмата на Васил Божков беше ясна. Очаква се подкрепа на Българския футболен съюз и на държавата, за да може ЦСКА да играе в А-група, също така да бъде реализиран един от най-големите социални проекти в България. Как ще се случи това, за сега няма яснота. А това усещане се подсилва и от липсата на позиция на този етап на Васил Божков. Може би такава ще има до края на деня или в рамките на утрешния, но все пак поне за сега можем само да гадаем. Най-актуален изглежда вариант ЦСКА да има двама собственици, освен Васил Божков, това да бъде Гриша Ганчев, като формулата обаче не е ясна и може би ще се стигне до закупуване на контролния пакет акции в Литекс, което пък означава, че двата клуба могат да се следят, но всичко това са хипотези, така че очакваме да видим какво ще бъде развитието на тази тема и естествено да можем да споделим с вас повече информация. Антон Манолов, за съдбата на ЦСКА, благодарим ти още за скандалите в футбола в спортната емисия.